казвам се Деян Цвятков и ми викат Дино. Основното ми направление е режисура и сценарописане. Но заедно с това се занимаваме с Иво и с музика, имаме група. Казвам се Ивайло. Творя звукови пейзажи. Близките хора ме намират за смешен. Загрижен. Загрижен, може би, за тях. Гениален. Благодаря. Нашата група се казва Das Doppelganger. И то е на покварен немски, защото Das Doppelganger не значи реално нищо на немски, но навежда мисълта към думата Doppelganger, което ще рече двойник. И всъщност в този формат, двамата с Дино, си позволяваме да бъдем двойници на себе си. Това ни дава една анонимност, да можем да творим без да имаме задръжки. Аз се вдъхновявам от наука, но се вдъхновявам много и от преживяванията на хората. Мнението ми за насилието преди да се срещна с импрув беше така формирано от мейнстрим медиите като едно крайно далечно за мен нещо, което се случва, което беше крайно необяснимо. Сякаш идва от ехо от един друг свят. Това беше първият истински сблъсък с хора, които са преживели това нещо в живота ми. През какви трудности минават хората без да споделят на никой за това. Това е нещо, което много си заслужава да бъде направено по-публично, защото много хора имат нужда от помощ, но много хора ги е страх да я потърсят. В нашите сървайвърки видяхме наистина това, че те са се справили. Това, което много ми хареса е, че те вече са преработили своите проблеми, те искат да помогнат и на другите. И предполагам, че това е в общи линии изкуството, което прави. То помага на създателите, но и предава този лъч светлина на останалите. Наистина мисля, че с изкуството можем да помогнем да хвърлим светлина и съответно да предлагаме не директни решения на тези проблеми, ами начин хората да ги мислят и да ги прекарат през себе си. Посока силна за мен е... Преди малко се чу смях. И това беше много готино, защото точно това е посока силна за мен. Всъщност това в един колектив да се намери сила, добрина и да се превъзмогне това ужасно тежко нещо, което са преживели хората.